Здравейте ви, Бокс YouTube! Аз съм Сикин и в този клип ще ви покажа как да грифаме от честове с табелки без рез. Значи сега ще ви дам един пример. Да решим ето го чест. Чупим под него и поставяме релс. И с количка крафтната с хопър, демек фуния, количка с фуния, поставяме я отдолу и ето, започва да точи. Това беше за сега. Сега мисля да потърся къщи други, в които да потърся, нали, да погрифам. Това е много хубава, че е тази от играта, грифането. Но и бе. Обикновено клиповете си снимам, даже чънковете ми са заредили. Обикновено снимам клиповете си с Combat 1, но него в момента го няма. Тя тук има рез, отдавна съм минал през тях, така че трябва да стигна на малко по-далеко. Това е сървърът на Ironcraft. Само да кажа, можете да живеете с нас. Няма значение дали сте добри в нещо, просто искаме още някой да живее с нас. Който иска да пише на скайпа, той е Nixon Dona 1001. Аз ще го напиша в описанието на клипа. Също както и IP-то на сървъра. Лошите черти на сървъра са, че има много евенти, в смисъл, че всички са богати. Не е хубаво всички да са богати, пък да има и бедни. Това е малко гадничко. Обаче аз съм горе-долу от средните. Аз в сървъра в момента продавам и глави. Ако искате, мога да ви ги покажа. Не сега. Тръгнал съм да търся. Дано да намеря нещо. В смисъл, вау, готина къща. Обаче така хубава къща и до сега да няма грифана, да, всякак има рез. Готина е, хубав дизайн. Там пък има хотел или тя знам. До сега не съм идвал насам. Там видях глави. Да. О боже. Само на скелет, прасе обикновени. Аз продавам абсолютно всички с такова. Абсолютно всички с гнове. Много ясно, че тук ще има рез. Няма смисъл да влизам тук, продължавам си по пътя. Появи се лак. Това е лошо. Гаст. Много гаден лак. Това не се случва често в сървъра. Преди имаше много лак, обаче админите го премахнаха. Напоследък почти няма лагове, което е хубаво. Тук е някаква мижитурка. Щом няма табелки, значи има рез. Направо няма смисъл да влизам. Вчера попаднах на много добро място. Къщата имаше рез, обаче ако знаете, вие сигурно не знаете, че когато ако знаете какво са чънкове, ако рез е направен с рез Select Chunk, е възможно една част от къщата да няма рез. Тая част нямаше рез, обаче честовете имаха табелки. Така толкова хубави неща си взех.
10 стака енчант, ябълки, хубави брони, хубави мечове, храна, какво ли не. Направо му напълни този пич. На него сигурно не му е готино, обаче на мен ми е добре така. Много. Да я хапна малко. Така. Сега ако не намеря нещо до 3 минути, показвам главите. Надявам се да ви хареса клипа. Ако искате да видите как изглеждам. И това съм аз. Скина ми не е особено готина. Обаче това е. Преди бях с по-готина, ама ми хакнаха това паса, профила и смениха паролата на всичкото отгоре. Това е най-гадното. Да ти хакнат паса и да ти сменят паролата. Не можеш вече да си виждаш нещата. Това е ужасно. Даже с комбат си бяхме отворили хотел. Обаче, нали, ми хакнаха паса, ареса беше на мое име и заключиха ареса на всички. Огрифаха всичко. И също много готин дизайн. Ако строите такива къщи, направо сте пичове. Обаче няма значение дори да строите и да не строите. Нямам никакъв проблем да живеете с нас, нито комбат. Аз съм на 12 години, комбат също. И сме от Димитровград. Това нямаше смисъл да го казвам. Също още нещо да добавя. Ако някой гледа клипа, искам поне да пишете в коментарите какво искате да снимате, ние да снимаме в другите клипове. Такива неща, защото не знам, просто няма за какво толкова да се снима. Искам да разбера какво вълнува хората, да снимам за това. Тук определено има нещо, що ми е огрифано. Това тук е хотелче. Да. Тук може да няма не. Това е конюшня. Това е супер идиот да се остави отворено място в конюшната. Аз направих тая грешка. Щом има отворено място, 100% няма и един кон. Защото видяхте, че имаше прозорчета. Можеш да се качиш на коня от разстояние. Също и с ендер перли, влизаш при коня. Взимаш му броните, взимаш седлото. Това е голяма грешка. Боже, това смятам, че няма да намеря къща. Кончите. Ви бедняци. Няма нито брони, нито нищо. Това тук е готино място да си построиш къща. Сега щеш да е готино да съм с Race Minimap, обаче на мен нещо не ми тръгва. Това е заради... не знам заради какво, ама не ми тръгва. Иначе тук щях да си го сетна, да ми показва къде е място. Обаче, за съжаление, нямам Race Minimap. Това тук, няма да има рейс. Дано. Как бе? Вижда се, че е огрифано, пък има рейс. Какво е това? То пък тия блокове са направени от, да решим, VIP или модератор. Ако е от модератор, определено няма стил за строение. Все пак, смисъл не е
кой знае колко зле, обаче обикновено модераторите имат повече стил. Те затова са модератори, не е по случайна причина. Но най-вероятно. Я вижте. Супер. Да, няма рез. Какво гледаш ти, Какво гледаш ти, умник? Така. Така. Добре. Честа е празен. Щом нищо не излиза тук, значи е празен. Още е гадното, че ти пуска. Ако не сте влизали в сървъра, трябва да знаете, че той не е PvP. Не на всички хора им... На повечето хора им харесва да е PvP, обаче за съжаление не е. Има доста ларпове. Около 10-20 ларпа. Това определено е било конюшна. Мисля да си отида в хома. Той тук е безмислено да търся. Защото тук в този район съм идвал и... Сега пак няма с кого да се кача. Няма смисъл да пиша си хом. И не ми пука. Минаха 3 секунди. Сега да покажа хома. Значи това е къщата на Фрейки 99, той вече не живее с нас, така че има свободно място. Ако решите, можете вие да си строите къща тук, ако искате, може и тук да живеете. Реса е мой. Ето я моята къща, не е нещо особено. Аз не искам да е нещо дизайнерско, но важното е, че вътре ми е уютничко. Това е. Тук долу има нещо като склад, ама не съм го направил все още. Не съм го направил само стените, защото не ми стига мястото в къщата и ето тук продавам главите. Това е гати лага. Вече се качих догоре и гати лага. Това е ужасно. Това са главите, дето продавам. Ето тук. Тази глава е най-скъпата, защото в сървъра тия на сластта с различни цветове са много известни, а пък тая с всеки цвят. Ето пак с слус, с зелено. Много са известни, тая глава ми я продавам за много скъпо. И това е. Тук има също нещо като място с честове, обаче и то е абсолютно пълно. Богати сме горе-долу. Често се виждат диаманти, Diamond Sword и такива неща в честовете. Но тук са най-богати. Ето. Златните ябълки бях ги намерил от един пич, дет, нали ви казах. Хубаво ме напълни. Това е. Довиждане, V-Box и YouTube. Дано да сте харесали клипа.